снимаем на систему акустический фильм. Моя сложа взрывал сградата. Ти знаеш, че взривяха една сграда, но... И ние снимахме с двете камери, как я взривял. Те две сгради. На втората така гръмна, че сама падна с едно по метър. Това бяхте в неделя, но не се бяхте. Събрахте ли се там или беше там къде? Цето... Емил звънял. Ма ние бяхме оттатък, ама нали бил долу. Цето казва, че не е било заключено. Но може да се обадя, че няма да дойде си. И аз те не му се обадя. Той каза, бе, няма да дойда майче майка ми. Тук, аз не ли на село не се виждам. На село ли сте? Да. Тя баба ти най-да жива ли още? Звай ги мъчи и ги трови. Що ги мъчи, ще се побърква малко. Не, не, не. Ти знаеш ли млякото на баба? Аз казвам на сръбски. Не. Аз май го имам записан на камерата. Отивам му Емил, нали, като взима в камерата и той е отпуск. Така са получа ми. И аз да почерпя. И баща му като носи направил някакви тиквички или какво беше с кисело мляко. Я си казвам, това мляко много хубаво. И той казва, да, да, то на баба това мляко. И си към депа. Викам, де премат и крави на село. Ма то кай на баба и се смеят и двамата. Я си към мляко на баба. И те ми носят след малко от това бурканчето си. Тихо. Закон вика. Боля, работи. Е, изпусна специално в част ви човек, който си спасали за лъжника. И специалния брат по-своя. Да, ти знах, че са болен от прожден Направо дих. Цялото време, защото да не ме изпуснеш, докато шия, аз там с малко ще шия. Лучник. Възьми малко каймица, му служи. Ма той с кайма ли работи?